За да имаме подготвени кадри с практически опит, в тяхното обучение трябва да включим и бизнеса. Това заяви във Враца Йорданка Фандъкова при представяне на проучване за нагласите на бизнеса в община Враца и необходимостта от кадри. Йорданка Фандъкова гостува във Враца по покана на кандидата на ГЕРБ за кмет на община Враца Калин Каменов. Тук е и голямата роля на кмета и общината, допълни Йорданка Фандъкова. Бизнеса и образованието да подготвят самите учебни програми, да направят партньорството, така че учителите и менторите от фирмите да работят заедно и едва тогава говорим за финансиране. Финансирането е последния проблем. Финансови инструменти има, въпросът е да се създаде този механизъм. Къде тук е ролята на общината? Всъщност ролята на общината е много голяма. Общината е координатор, общината е този медиатор, който трябва да събере бизнеса и образованието, но кмета е този, който трябва да даде и визията за развитието на града. В Калин Каменов и в екипа му виждам хората, които могат да променят Враца, посочи още Йорданка Фандъкова. Калин, който е човек, който е работил в различни системи и е доказал, че има мисъл в перспектива. Аз го познавам добре по времето, когато беше председател на Държавната агенция за закрила на детето и трябва да ви кажа, че тогава бяха създадени истински, работещи, реални механизми за това децата, особено децата в риск, да имат своята перспектива. Много е важен човека. Важна е системата, но човек е най-важният, така че отново ще кажа, пожелавам му успех. Пред собственици на фирми, представители на работодателски организации, директори на професионални гимназии и училища от община Враца, Калин Каменов представи програмата си за развитие на Враца. За мен трите основни стълба в развитието на една община са добрата инфраструктура, добрата основа, стабилния и подкрепен бизнес и качественото образование. Когато има тези три основни компонента, бизнесът в града ще се развива, ще има и нови инвестиции, вие самите ще печелите повече и съм сигурен, ще давате повече. Стандарта на живот в нашия град ще се увеличи, ще се нормализира, ще бъде по-голям, хората ще бъдат по-доволни. Една от целите на мен и моят екип е общината да стане партньор на бизнеса и да развива условия за правене на бизнес и привличане на инвестиции във Враца, допълни Калин Каменов. Сред приоритетите е и създаване на консултативен съвет по образованието, който да срещне училищата с бизнеса. Представеното проучване показва, че близо половината фирми имат нужда от кадри в момента. Липсват както високо квалифицирани кадри, менеджери в различни специалности, така и високо квалифицирани работници.